Това е местото. От тука припомпвам от другата страна зад течението няколко пъти, докато силикона го подхване течението, отнася го 2 метра, 3-4 по-надолу, удар в течението по средата в най-силното течение. Прага е ето там. И зад него има дълбочинка. Рязък пак е там е прага. И зад него на дъното има обратно течение. Това е местото. Рибите често седат тук плътно зад бетона, най-силното течение и така. Метър и нещо е, метър и половина, може би по-малко, зависи от нивото, е в най-силното течение.